Свали веднага маската! Казах, свали маската! Детка, искам да те похвалим. С какво, ма? От цело село, твоя е най-голем. Знаеш ли кой ден сме днес? Да, днес е сряда. В сряда на курса не сяда. Ти го носиш на гърбо. И какво? Оно те е бе угазо. Пиленце, знаеш ли къде си? Да, в Перник. Газо, ти като мерник. Айде, Дунавът ми е спасението. В Шумен вече само сметки и грижи. Тръгвам за Румъния, че там поне кафето е ефтино. Извиках полицията, защото уж имало наркотици в градината. Ама гледай сега, още малко и ще мога да си засадя доматите. Тръгвате за морето, но да не забравяте и мен. Такса спокойствие, нюнеце, 100 лева. 6 лева за домат? Кога ги почнахте с кило? Кога стигнахте до злато? Ех, който има пари, има и жени. Сигурно имаме чернокош назад в рода. Романтичен ли е съпругът ви? Ако броиш пърденето под одеялото за любовно писмокане, тогава да, Ромео е. Ще се глобяваме ли? Хайде, не слушато. Извинявай. Нещо съм се объркал. Ще те разглобя, машино проклета! Дай ми парите! Веднага! Дядо, какво мислиш за колите на Мерцедес? Мерцедес. Кутии за буркани. Това тук е истинска машина. Мъж уби жена си, защото не му е дала да си допие ракията. Арестувахте ли го? Още не. Чакаме го да си допие ракията. Дядо, още добър ли си в леглото или вече ползваш хапчета? Дай да ти се кача на балкона да видиш ползвам ли хапчета. Черна пантера, защо избягахте от зоологическата градина? Искам малко да ходя по жени. Няма да ставам за резил. Аз съм дърта пияница, пия айрян с баница. Кмете, кога ще оправите дупките по улиците? Нищо им няма на дупките. Тък му има къде да се къпете лятото. Дядо, колко е времето днес? Време е за чукане, моето момиче. Айде, ела да ти покажа прогнозата отблизо. Здравейте, приятели! Аз съм голямата стъпка. Ама не ме викат така само заради краката, ако ме разбирате. Здрасти, бабо! Не те ли е срам да се печеш на плажа на тия години? Абе, я бягай на майка ти путката, виж се пъта. Мязаш на умряла минджа. Левски или Цеска? Аз съм за Ботев. Но жена ми Кона, тя е за Левски. Затова спя в обора. Да, мили, само няколко дръскотини има. Ама викай път на помощ, и така за всеки случай. Абе, кой ми върза душата на влакче? Ще ми падне сърцето в гъщите! Още съм тук, не ме прибирайте в пансион! Мога ли малко да си поиграя с пишката ти? Играй си. Ама не се отдалечавай много от тук. Ах, тъще. Какви доктори, какви инженерите искаха. На никого не те дадохме. Не се притеснявай, мамо. На всички дадох аз. Какъв беше последния подарък от него? Карта за градски транспорт. Ама празна. Романтика на минималната пенсия. Можете ли да свалите булката по стълбите? Разбира се, че мога. Олеле! Падам!